Понеже вие ме попитахте да кажа нещо повече за мачовете, така интересни са мача за бронзовия медал и полуфинала, според мен. Тъй като мисля, че не ми вярваха, че ще победа украинеца и беше изключително силен противник, европейски шампион от Пловдив 2006-та, сребърен медалист от Ливърпул 2008-та и в Москва стана трети 2010-та година и от всяко първенство взима медали, достатъчно доказано име. Но това ме улесни пред него, че той е изключително добър боксер и мисли като боксер. Мисли изключително прагматично и правилно и по този начин аз до някъде знам какви са му целите и какво иска да направи. За разлика прем от някои други, които са малко по-слаби и могат да направят някои по-изненадващи ходове, защото не са достатъчно прагматични. Много съм доволен от тази победа, пак защото не всички очакваха. Аз и вярвах. За полуфинал искам да кажа също, че отново беше много тежък сблъсъка, защото Турчина си е домакин, дома си е. Преди това имаме няколко така срещи с него. Едната е неофициална, едната е официална на страничата. Победи го с минимален резултат. Направихме, както вече казах, един неофициален спаринг. Тогава той ме победи и затова не бях в никакъв случай нямаше фаворит тази среща и не се знаеше какво ще стане. Но психически си вярвах, бях подготвен и бях готов да директно както се казва на жаргон, да скоча в боя. Въобще нямах никакви бариери, никакви прегради. Директно както започна матча, се хвърлих и това е изненада Турчина. Оцелих го с едно дясно круше и той падна на земята, беше много изненадан. И оттам използвах момента, че той залиташе, не беше кондиция. И буквално целият рунд не спирах да го обсипвам с удари и с атаки. Стремежа ми беше да постигна 3 нокдауна, защото при 3 нокдауна сеща се прекратява от рефера. Но съдията така направи малка реверанс към него, преброи втори нокдаун и за третия си го спести. Удари гонга, не ми стигна малко време да го откажа още в първия рунд. И след това във втори рунд бях изключително морен заради тия сили, които хвърлих да го поведа още в първия рунд. Нали, отделно проблема ми с дишането. И едвам завърших другите два рунда, едвам ги завърших, за да победите в тази среща. Това мога да кажа за тия по-интересните мачове. За финала достатъчно го коментирах. Добре, въпрос от Кирик Плюс, да, Росене. Аз съм треньор, аз се напитах, тъй като стана ясно, че много от момчета, които са в националния отбор, тези, които не са, се налага да работят някаква работа, за да се издържат. И много често се налага да не попадат в лагерна обстановка с националния отбор и тренират със собствени треньори. Как си контактувате с треньора на националния отбор? Вие предполагам, че това ще е доста валидно за останалите хора, които тренират с личните си треньори. И всъщност контактувате ли, на какво ниво, как се получават нещата? Защото аз това впечатление, че много от тези в национална отбор момчета, които са, тренират самостоятелно, от време на време в някой лагер попаднат, когато могат и след това отидат заедно на едно европейско или... Значи, контактуваме достатъчно. В смисъл, не много, но и не малко. Контактуваме достатъчно. Искат плана за подготовката му, да, искат отчет за подготовката му, да, резултатите са ясни, трябва да са доволни всички. Толкова. Смисъл такъв, разбираме се, че трябва да влезе в този лагер, окей, влиза. Но този няма да влезе, защото няма спарен партнери, добре не влиза, правим плана, работим на това него, няма това не струва на това него. Историята говори обаче като че ли друго. Повечето от така най-заделените ни боксьори в много от ситуациите и в много случаи
като че ли не са се разбирали в такива ситуации с треньора на самия отбор. Много ситуации има, когато отиват, тренират си с личния треньор и като че ли има нещо недоуточено в такива взаимоотношения. Поне така говори историята, поне доколкото аз съм познал. Значи аз не съм запознат с историята на пълно. Нямам представа какво точно се случва. Ти си историк. Нали? Не съм историк. Не съм историк. Аз казвам на себе си, че не съм запознат с историята. Винаги, когато е имало необходимост от комутация с Атересов, сме постигали и сме намирали на този начин да ги осъществяваме. Кога са били решени в правилната и в грешната полза на щата, го оставаме назад, тъй като резултатът удовлетворява всички в момента. Хората не вярвам, че Петър Лесов е причината, за да се стигне до там. Над него има изпълнителен директор на федерацията, има секретар, има президент, хора, които трябва да се да организират така нещата, че има комуникация на всеки нива. Знаете, и тази пресконференция все пак той сам я дава, като най-добре класиралия се български боксер, но аз мисля, че все пак националният отбор нещо трябваше да има. Не сте ги поканили или нещо? Не, те отказват поканите. Те отказват поканите по нареждане на Марин Димитров. И тук е момент, казват, че има някакви сериозни разминавания. Отговарям съвсем точно. Значи има решение, обрето. Нека тук е момента да кажем, че не само, че не се организира пресконференция чрез Българската федерация по бокс, а никой от Българската федерация по бокс представител не ни посреща на летище. А то не ви изпрати първо. Да, всъщност, като се замисля. Кандидат. Да, но все пак се върнахме с резултат. А обади ли се някой летище? Не. Но има една скоба, която трябва да отворим, че ми откраднахте телефона. Нямах телефон, просто да се обадя. Така че не може да обвинявам хората. Сега ти продължаваш ли си в клуб Национал, защото имаше нещо, че ти в Лески и там? Не, аз съм в боксов клуб Лески. Али бе, че да. А Боби си остава личен треньор, макар че води друг клуб. Той си ми е личен треньор. Аз трябва друг клуб, като да не ги бъркаме нещата. Примерно ситуацията е така, че аз като готвим състезатели на всички видове бойни спортове. Има сега в момента едно дете на Европейско първенство за кадети. Има Любо Геджев, Лея, Станислав Метков също се бъде принес за следващия матч. Плащам си енамия, имам си регистрирана фирма и въобще не имам никакъв отношение с който е клуб. Така че това, че примерно ползваме лиценза на клуб Национал, за да се състезава от него и сега ще играе от Левски за организирането, това е направено само за това, че той да може да получава заплата и да се чувства по-добре. Там да, това, сметка, е много добри условия. Еми, не го питам. Левски все пак. Ами, с Левски оговорката не е такава, че отива там заради организирането. А те ще бъдат доволни от цялата работа, защото аз те знам за тях. И в вътрешните първенства. Значи, крайна сметка година ред, знаете, че никой не обърна внимание на този проблем с заплатите на боксорите и с тия неща. Човек, когато стана 28 години, трябва да почне да мисли за себе си малко. То може би трябва да почне да мисли много по-рано. Но ситуацията е така, че почне да мислиш, когато имаш възможност да мислиш за това. При положение, че има сигурността и договорите, и осигуряването и всички тези неща, които до момента ги няма, няма човек на света, който би могъл да спре. Някой мисля, че не е правилно да го спираме развитието, в каквато е посоката. Но пак накрая да кажем, да не се разсеват нещата. От независимо от всичко, което се е случило, той ми е треньор и аз съм него състезател, където и в което и спортно дружество се участва. Първата до момента завърши ли заплата? Не. От къде? От където да е от федерацията? Не. Ами, от Министерството на спорта единствено взимам, от федерацията не взимам нищо. Благодарение на медала, който взех миналата година от Москва 2010-та, това си ми е по закон си го взимам. Това си намеря, ако не сме да си взимам пенсия. А получавате ли редовно трансфери, не само на заплатите от Министерството, но и тези, които са заплатили от Не, взимаме си само по програмата за високо спортно майсторство, взимаме заплати. Значи имаше уговорка, че ще дойде от тези пари. Нали, до стражата, поне и след стражата, до финала до турнира, че ще има тези ли ще ги взимаме ние до този момент нещо. Така ли беше уговорката? Така беше уговорката в началото на годината да се готви в клуба си, да тренира с мен, да играе на странчета, до Остина Лада
на турнира в Чехия от Гран-при там дадо пари плановете, отчети, какви ли нещо роди се писаха, на този момент е наступно. Тервел, имахте претенции с твои колеги към отношението на Петър Лесов към вас? Сега по-добре ли са? Заровихте ли помахарките, отношенията ви какви са? Петър Лесов се държи по съвсем на различен начин, не е обиждал никой. Изключително коректно се държи с всички момчета. Няма нужда да преспонираме ситуацията. Всичко е нормалното етап. Ако има нещо, пак ще ви кажа. Как се държаха турците и организаторите на първенството? Защото се знае, че федерацията ни беше в конфликт. Личеше си, че първенството е скълпано в последния момент, защото и турците не са знали да се състои. В няколко цяло бяхме настанени всички състезатели. Не бяхме само в един. Не бяха кой знае какви условията. Храната почти ни стръсна. Беше една и съща. Това са дали детали, няма може да коментирам. Мисля, че ние щехме да се правим по-добре с организацията. Нещото щеш да е тук в България, просто по-добре ги организираме тези състезания. И други отбори го казаха, германски, аз го казах, да, обективно мнение.